останалото знаем от неговите записки по българските въстания. 16 годишен баща му го изпраща овчар Добруджа. Там остава 4 години. После избягва. Отива в Русе да учи. Но става баджийски чирак. В читалище Зора му попадат вестник Свобода и вестник Независимост. Открива книгите на Каравелов. Сприятелява се с Никола Обретенов. През март 1872 година става случайен свидетел на самоубийството на Ангел Кънчев. Гибелта на човека, когато Левски готвеше за свой пръв помощник и заместник, прави потресаващо впечатление на бъдещия революционер. Приятелите му от читалището Никола Обретенов, Георги Икономов, Тома Карджиев и Ради Иванов го посвещават в делата на Русенския таен революционен комитет. Къщата на баба Тонка, свърталище на много български революционери, отваря вратите си и за младия Захари. 3 години по-късно, като служител в Хиршовата железница, Захари Стоянов с фуражката изпраща тази снимка. За спомен на баба Тонка Тиховица, която да го пази като очите си, защото бурни времена идат от към тихия бял Дунав. В 1875 година Захари Стоянов се среща с Стефан Стамболов. Помага му в подготовката на Старозагорското въстание. 1876 година. Априлското въстание. Захари Стоянов е един от неговите апостоли, помощник на Бенковски. Преминал през 8 затвора, той остава един от малкото живи участници във въстанието. Знаменита е тая епоха от българския живот. Лазе на Оногова съвременник, който може да я възпроизведе във всичкото й величие. След освобождението, 4 оцелели апостоли. Никола Обретенов, Захари Стоянов, Стоян Заимов, Стефан Стамболов. Какво ще правят те в освободена България? Захари Стоянов живее в Русе. Работи като писар, после става секретар и следовател в съда. В края на 1880 година публикува първия си фелетон «Знаеш ли ти кои сме», с който продължава поредицата от фелетони на Каравелов и Ботев под същото заглавие и с техния псевдоним. Този път обаче срещу политическите нрави в свободна България. Заедно с група съмишленици започва издаването на вестник Работник, насочен срещу консерваторите и чурбаджиите, защита на Търновската конституция. Тук публикува статията си имената на българските въстаници, които са посегнали сами на живота си. Едно преклонение пред подвига на мъчениците за свободата, което занапред ще бъде основна тема в цялото му творчество. По-късно Вазов ще признае, че тази статия го е потикнала да напише «Епопея на забравените». Захари Стоянов все така често посещава къщата на баба Тонка. Дъщеря й, Анастасия Обретенова. Тя току-що се е завърнала от Москва, където е завършила образованието си. Видове сложно повествование. Главните видове сложно повествование са биография и история. Летописът е първоначалната форма на историята. Историческите записки се появяват обикновено след летописа. Имала ли е влияние Анастасия върху творчеството на Захари Стоянов? По този въпрос изследователите на живота му са на различни мнения. В началото на 1882 година те се венчават. Между това в политическия живот на княжество България настъпват промени. Княз Александър Батенберг отменя Търновската конституция и се опитва да установи диктатура. Демократичната общественост реагира остро. Захари Стоянов издава брошурата «Искендер Бей». В нея злъчно усмива диктаторските стремежи на княза. Веднага след излизането на брошурата той е уволнен и емигрира в Пловдив, столицата на Източна Румелия. Това, което занимава буржуазните партии тук, е борбата за власт. Революционните идеали са обезценени. У Захари Стоянов назрява идеята за записките по българските въстания. Но първо издава биографията на Васил Левски. Книгата има голям успех.
Ние имаме герои, наша народна гордост, като Любен Каравелов, Левски, Хаджи Димитър, Караджата, Ботев, Пенковски, Волов, Каблешков и други много. Но на малцина са те известни. На малко от тях се знае къде почива свещеният прах. Нищо не е направено, за да се увековечи тяхната памет, когато отечеството им, за което са станали жертва, свободно е днес. Аз имам готова книга за печат по българските въстания, но за да я издам на бял свят, нямам средства. Много врати похлопах, за да ми се отпусне по някоя сума. На едно място ме питаха имам ли диплома, на друго на коя партия принадлежа. На трето искаха да ме цензируват ръкописа. Признавам, че до много събития се коснах твърде повърхностно. Множество факти останаха непояснени и неизследвани. Опитах се да си доставя нужните сведения чрез приятели и познайници, но и тук ударих на камък. Ни един от тия последните не посрещнах да погледне на работата обективно, от обща точка. Всичките захващат еднообразно. Когато аз получих известие, когато пламна в гърдите ми народната искра и прочее. За едно аз, повечето наши хора, въстанници, са готови да скрият и притълкуват най-важните факти. Най-после към вас, брате прости сиромаси, се обръщам. За вас съм се трудил да напиша настоящата книга. Може би след време, когато оборище стане известно, да полюбопитства някой по-даровит изследовател, който ще опише това свещено място с подобаващите му подробности. А сега нека читателите се задоволят и с моите скромни сведения. Освен много познатите вече на читателите апостоли Георги Бенковски и Панайот Волов, тук беше пристигнал и Георги Икономов. После апостолите идеха депутатите на около 60 села на четвърти окръг. Аз ще дам на някой от тях имената, защото се лаская да вярвам, че историята ще да приеме, ако не всичките, то поне една незначителна част от тях. Тие депутати, избрани и назначени по кюшетата и плевниците, аз ги обожавам 100 пъти повече, отколкото днешните белоръкавични депутати, които, докато се изберат, продават и майка и баща, и чест и съвест. Моите оборишки депутати са ангели, най-честните, идеални личности между народа. Единствените възнаграждения, искам да кажа, прогонни и дневни пари, на които бяха грозната бесилка и заптийски къмшик. Започна се денят 20 април, вторник, 3 дена преди Георгиев ден. Но стигаме толкова. Наближава време да припукат пушките, да зазвънят камбаните, да се развият байряците. Та за това трябва да свърша. В началото на 1884 година книгата отпечат с посвещение на Любен Карат. До излизането на втори том, читателите трябва да почакат няколко години. Захари Стоянов отново е апостол на националната идея. Начало на тайния Централен революционен комитет в Пловдив организира движението за съединение на Източна Румелия с княжеството. През май на 1885 година е уволнен от държавна служба. Няколко дни по-късно започва да издава вестник Борба срещу властта в Източна Румелия, срещу корупцията на управляващата партия на лъжесидинистите, превърнали по неговия израз Източна Румелия в Симеен Чифлик. Вестникът има огромна популярност. Из едно писмо до редакцията. Бай Захари, ти си вече вестникар. Бориш се за човешки права. Малко се е минало от как загърмя честното ти патриотическо перо, но успехът ти, Байно, е чуден. Ти изпълни хиляди сърца с въодушевление и огън. Малките направи големи, слабите силни, притеснените бодри, честните смели. Ти подпали силно загасналия огън у истинското българско сърце и възроди в неговата пустота жива надежда. През нощта на 5 срещу 6 септември въстанически отреди от пловдивските села и части от румелийската милиция влизат в Пловдив и арестуват генерал-губернатора Гаврил Кръстевич. Властта на султана е отхвърлена.
Съединението на Източна Румелия и Княжество България е вече факт. Образувано е временно правителство, в което участва и Захари Стоянов. С Захария Стоянов случайно бях се запознал в Пловдив, казва Иван Вазов. 1884 година, мисля. Той жестоко ме нападаше, но повече по партизанска омраза. Тогава го считах само за един духовит търторко, който изобилва с пословици и фрази, взети из речника на простолюдието. Във всеки случай далеч не е за велик стилист. Но аз не бях прав в своята топорна оценка. Захари Стоянов беше един силен човек и отличен публицист. Черти за психиката и характера на Захария Стоянов има в романа ми «Нова земя». Този исторически овчар имаше страшната мощ на популярния език, който пленява тълпата и се запечатва в паметта толкова по-дълбоко, колкото е по-зъл или по-справен. Жилото на Свифта не е било по-опасно. С една дума той убиваше една репутация. С един епитет една партия. Той измисли по-после сухоежбината за политическите си противници, с която люто ги подиграваше и на която ги осъждаше. Сам плувнал в доволство и световни блага и почести. Той по-после пусна игриво фразата «Чупене на пръхчетата». Фраза, от която прозата му доби дъх на касапница. За този период от неговата дейност Димитър Благоев пише: «В това време националистическите тенденции все повече завладяваха умовете. Захари Стоянов и хората около него, от нихилисти и радикал-социалисти, станаха крайни националисти. Политическата дейност увлича Захари Стоянов все повече и повече. Избран е за народен представител в първите избори след съединението с пълно болшинство. Наричали са го цар на селените. През есента на същата година в Търново се свиква третото велико народно събрание. Той пак е избран. С по-умерен успех. Публицистичната му дарба вече е всепризната. Той става кореспондент на английския вестник Times. На много места из страната създава дружинките, наречени България за себе си. Тяхната цел е националната независимост. Но скоро те се превръщат в уредия на властта. В Русе Захари Стоянов е по време на най-драматичните събития в историята на младата българска държава. Детронацията на Батенберг. Бунтът на офицерите русофили. Разстрелът им. Между осъдените е и Тома Карджиев. Приятел на Захари Стоянов. Един от онези, които тук в Русе го въведоха в революционното движение. В потушаването на бунта дейно участва и русенската дружинка България за себе си, чийто ръководител е Захари Стоянов. През лятото на 1887 година става редактор на вестник Свобода, орган на управляващата либерална партия. По предложение на Стамболов, Народното събрание избира Фердинанд Кобургоцки за български княз. Захари Стоянов е в делегацията, която довежда новия княз в България. На снимката не можем да го открием. Той е оставил за себе си ролята на репортьор. Русенското градско общинско управление има чест да ви покани, господин Захари Стоянов, да присъствате на банкета, който ще се даде в чест на негово царско височество Фердинанд, княз на България. Облекло обязателно фракт. До господа окръжните управители и околийските началници в княжеството, предписвам ви да изпълнявате точно с разпорежданията на господин Захария Стоянов по предстоящите избори и да му давате полицейска помощ, ако се окаже нужда. Министър на вътрешните дела Стефан Стамболов. Стенографските дневници на Народното събрание отразяват бурните дискусии по повод намесата на полицията в изборите и погазването на законите. А правителственият вестник Свобода публикува телеграми за изборната победа. Изборите наши. Така се стига до Чардафон Велики. Книга за един от най-популярните дейци на Съединението. Продан Тишков, наречен Чардафон.
Барон фон Чардафон. Но в тази книга Захари Стоянов поощрява и разюзданата разправа с идейните противници и политическата корупция. Веднага след излизането на книгата Димитър Благоев пише: в царството на чардафоните само чардафоните струват, а всички други са нищо. Само онова е вярно, истинско и справедливо, що те казват. Чардафоните съставят онази невежествено самолюбива тълпа, която нищо друго няма на душата си, освен едно – да лови риба в мътната вода. Но великите чардафони към своите самолюбиви стремления забъркват такви съобществени тенденции, които се позлатяват с големи фрази. Додето не са стигнали своите себелюбиви стремления, в изобилие обсипват хората с тия фрази и се препоръчват за благодетели на милия народ. Но щом стъпят на власт, те хвърлят тези обществени тенденции по дяволите и се залагат за главното свое природно стремление – утоляването на своя груб егоизъм. И земните, веществени облаги се явяват единствен техен обществен идеал. Алеко Константинов по-късно отбелязва в едно свое изказване, че в чардафонщината той е видял първообраза на бай Ганьо. Едновременно с Чардафон Велики, през същата 1887 година излиза том втори от записките по българските въстания. Явно писан по-рано и изразяващ друга, непокварена от властта авторска позиция. Помнят читателите, че ние ги оставихме в дома на бая Ивана Тотюв, сред панагирище. Денят бе, както казах, 20 април. Отново сме при чистите извори на народната борба за национална независимост и демократични свободи. 3 часа стана вече откак в Копривщица гърмят пушките. Въстанието е дигнато. Кой е видял това? Казвайте, брати, ако сте истински българи, викаха апостолите. Писмо носим от Каблешкова, подписано с кръв, отговориха няколко души от комисарите. Едри сълзи като дъжд потекоха от очите на всинца ни. Всички в един глас извикаха: бунт на оръжие. После Бенковски се хвърли върху Павел Бобикова, който произнесе най-напред думата «Въстание». Целуна го по устата и без да каже дума, което бе невъзможно, обърна се да прегърне и своите другари, които така също се заливаха с сълзи. Трагическа беше минутата. Аз не съм в състояние да предам всичкото величие на тая картина. Не се опитах ни най-малко да облагородявам и претънчавам тия събития. Знае средствата за това облагородяване, но не исках да се възползвам. Старах се да бъда точен и верен в границите на действителността, без ни най-малко преувеличение на този или онзи факт. Не се ръководих от никакви авторитети и правила. Святата истина ми бе знамето. Дария на негово царско височество княз. Уважаеми господине, царско височество ме натовари с приятната длъжност да ви благодаря от негово имената от вас книга «Българските въстания», която му изпратихте преди няколко дена. Негово царско височество е щастлив, като вижда, че вие, уважаеми господине, се грижи да въздигне. Същата година коронованият почитател на Захари Стоянов го прави председател на Народното събрание. По този повод Пенчо Славейков злъчно пише: простотията ще го еде до живот навсякъде. И на писателския стол, дето той си бъхти умът с измислене на овчарски роти, и на председателския стол в Народното събрание, дето има да го зяпат по-големи от него овци. Още когато започва да събира материали за революционните борби, Захари Стоянов има намерение да напише биография на Ботев. Но издава книгата си едва през 1888 година. В предговора авторът заявява: ние може да грешим на много места, но с това ни най-малко не придържаваме всемогъщия глас на историята. Захари Стоянов пише и третия том на записките. Личността му сякаш се раздвоява. С политическата си дейност той е един от стълбовете на Стамболовия режим. А в творчеството си утвърждава народния дух
и революционните идеали. На колене, любезни читатели, долу шапките. Напреден е Батак със своите развалини. В основата на българския престол, на българската свобода, най-първо място ще заемат не костите на безчувствения богаташ, не мощите на светия владика и прочие, но крехките черепи на твоите едногодишни пеленачета. Почернелите стени на твоята скромна черковица и училище, които са напоени с кръв чак до основата си, са много по-исторически, отколкото грамадните паметници. Във вестник Свобода четем, наред с патетичната му телеграма по случай 100 годишната на Великата френска революция, и негова дописка за екскурзията на княза Фрила. Париж, септември 1889 година. Всемирно изложение и откриване на Айфеловата кула. Наред с гостите от цял свят, тук идва и председателят на Българското народно събрание Захари Стоянов. Получил стомашна криза по пътя, на втория ден след пристигането си, той умира. Третият том на записките излиза след смъртта му, издаден от Анастасия Стоянова, неговата съпруга. Според плана на автора, трябвало е да бъдат написани още няколко глави. Книгата остава недовършена. Времето отминава. Нетрайните и светни дела на човека се забравят. Остава написаното слово. Трайно и безсмъртно, когато е истинно. И все пак, кой е Захари Стоянов? Неговата съпруга Анастасия Обретенова Стоянова и дъщеря им Захаринка Захари Стоянова. Кога сте родена? 1890 година, 4 април. След смъртта на баща ми. Не съм чувала от майка ми, от войчо ми. Так се е учил. Самоуки бил. Да. Откри. Учител му бил моя войчо Обретенов. Много се обичали двама, много. Много. Той се ми разправяше за него. Баща ти така, така. Сведения за Захари Стоянов от Никола Обретенов. Подробности по дейността на Захари Стоянов по съединението може да вземете от неговия приятел господин Иван Антонов, живущ в Пловдив. Кой е Захари Стоянов? Още неговите съвременници разбраха какво е величието на този автор. Почитателите на господин Захари Стоянов, вярваме, много ще се зарадват от появяването на записките, които доказват, че той не се е съвсем забатачил в това вестникарство, на което го виждаме да служи тъй ревностно в страниците на вестник Свобода. Ще се зарадват, защото те не са могли да не скърбят, като четат какви неприлични и завзешки статии той пише в Свобода, за да ухапе того си оного, да извади някому прекор, да унизи някого, да насъска срещу него правителството, да откаже значението на законите и да въздигне произвола на министрите. Увлечен от хубавата идея, запазването независимостта на България, господин Захари Стоянов написал отначало прекрасни статии, но отпосле той толкова се вдаде в лични разправи и омрази, защото без да се седи и без да ще, стана ратник на тиранията. Но да се върнем върху книгата на господин Захари Стоянов. С ревност и старание на човек, който е участвал в описваните събития, който е теглил и страдал, който цял е бил вдаден в идеята за освобождението на България, господин Захари Стоянов е употребил тежък труд за описване Априлското въстание с най-тънките му подробности. Целият втори том е написан от господин Стоянов прекрасно, със свойствената му дарба, която му създаде име в българското общество. Кой е Захари Стоянов? На този въпрос в началото на 20-те години Александър Балабанов отговори. Един класик на българската проза. Огромното литературно наследство на Захари Стоянов отдавна привлича изследователите с широкия обхват на политическия ни и социален живот, с ярките образи, с колоритния си стил.
и енергичен език, със страстното присъствие на авторовата личност. Върхът на това дело е блестящото произведение на мемуарната ни проза, книгата на живота му, записките по българските въстания. В старото русенско гробище, превърнато сега в парк, са останали само няколко гроба. На баба Тонка, на Стефан Караджа, на Любен Каравелов и Никола Обретенов. Между тях се издига един странен мавзолей паметник. Тук е гробът на Захари Стоянов. Верен на своя народ, той се издигна до висотата на негов летописец и съдник на греховете му, сам грешен човек и политик, но велик писател, класик на българската литература.